Твоя ден продължава. Аз съм Евгений Генчев. 17 заложници освободи вчера Хамас. Това е третата група от похитени, която палестинската групировка освобождава. Ако не бъде пък удължено примирието, което беше сключено, 4-дневното примирие, то днес огъня може да бъде възобновен между Израел и палестинската групировка. При мен са журналистът Мохамад Халаф и политологът доцент Искрен Йоров. Здравейте. Здравейте. Гледахте ли кадрите от освобождаването на заложниците? Да, аз много внимателно го гледах с нощи. Ма те все едно са им били на гости. То беше една любов, строеше между тези палестинци, които водеха заложниците, махаха си. Да. Все едно си казаха, хайде пак да дойдете. Но има още един друг момент. Хамас го направи това като една демонстрация на сила. Го направи пред публика, който подготвена предварително в площада в сърцето на Газа, където преди няколко дни имаше военни действия на израелската армия. В същото време Хамас показва, че това, което говорят военните израелските генерали и Нетаняху, че са вече успели да сломат тяхната сила, не е вярно, защото те излязоха легално пред всички, пред телевизията, световните медии и телевизии и показаха, че още са силни. Те определят играта, правилата на играта. Те поставят това условията. И фактически ние видяхме вчера, и точно вчера, и нарочно беше го направено това цялото. Защо? Това шоу. Защо нарочно? Точно нарочно вчера? Да показвате пред световната общност, пред арабската общност, който ги подкрепя в различни държави, не само в арабските държави, но в Европа и в Съединените щати и други не са арабски граждани. И други от левиците, партиите в Европа. Обаче те показаха и човешкото лице, то точно на военното крило на Хамас, тези бригади на Хасам. Вие видяхте ли човешкото им лице? Вижте, аз мисля, че в случая е малко трудно да говорим за човешко и нечовешко лице, защото обикновено, когато става въпрос за конфликти, трябва да си дадем сметка дали актьора, който стои срещу нас, е рационален актьор. Истината е, че когато става въпрос за конфликти между държави, тогава говорим за рационални актьори. Тогава трябва да има отворени канали на комуникация, възможност за диалог, възможност за преговори и дипломация. Но истината е, че когато става въпрос за недържавни актьори, които по някакъв начин се опитват да упражняват насилие, какъвто е случая с Хамас, трудно може да говорим за рационални актьори. И от тази гледна точка, всъщност това показване на сила доказва, че с тях не може да се преговаря. Каквото доказа, между другото, и освобождаването на похитения танкер и похитените българи, защото ние видяхме, че всъщност много се говореше за това, че с тези хора трябва да се преговаря, че трябва да има дипломация, че по някакъв начин трябва да се водят преговори. А защо не може? Те не показаха ли ето и ние сме хора? Защото са нерационален актьор. Държали сме ги в плен, вярно е, обаче и ние сме хора. Защото са нерационален актьор. Когато нямаме рационален актьор срещу себе си, това означава, че няма как да водим диалог с него. А такъв тип групировки, недържавни групировки, които целят насилие срещу цивилни, те са нерационални актьори. Ясно ли е колко заложници остават в двете страни в момента? Това, което разбрах тази сутрин, че израелското правителство са получили списък с 100 цивилни заложници, които трябва да бъдат предадени. Хамас предложи с нощи удължаване. Още 100 израелски заложници се дължат от Хамас. Цивилни. Имаме още много повече военни. Тук Хамас се предлага удължаването. Веднага израелското правителство Нетаняху се съгласи.
забележете, това не е без натиска на Съединените щати. Mm-hmm. Защото президента Байден в много деликатна ситуация в момента. Вътре в страната, в средите на левицата, в демократическата партия има голям натиск и в Конгреса, които представляват голяма сила. Това е групата на Склад, които фактически Александър Кортис и Ильхан Омар и така нататък, които представляват Сидни Бернард и това всичките, които в момента притискат президента Байден да, и той да притиска Нетаняху да се гласява, защото все още имаме американски заложници сред тези 100, които те казват. Тях, вижте, Хамас има интерес от удължаването на премирието. И колкото, защото той удължава, отлага войната. Да правете прогноза. Ще се случи ли това удължаване на премирието или тая вечер пак се подпукат? Не, не, със сигурност, но вижте, винаги има сили вътре въоръжени. Защо? Аз мисля, че ако трябва да говорим за примирие, трябва да си дадем сметка, че Хамас иска всичко друго, но не и примирие. Дори това примирие по някакъв начин да бъде удължено, аз не мисля, че конфликта ще приключи толкова лесно, просто защото от едната страна ние имаме Хамас, които целят насилие срещу цивилни, от другата страна имаме държавен актьор в лицето на Израел, който задейства своята военна доктрина, която винаги е била насочена към смазването на противника. Значи вашата прогноза е, че приключва примирието тази вечер? Аз мисля, че примирието дори да бъде удължено, няма да има край на конфликта и само да вметна нещо. Е ясно, разбира се, че няма да не му се вижда скоро край. Разбира се, че Америка има заслуга за това, което се случва, този натиск, който тя оказва върху Израел. Но аз не мисля, че трябва да отричаме и заслугите на Китай, тъй като изявлението на президента Си Цзинпин беше безпрецедентно. Той също призова за кратка пауза, за да може по някакъв начин цивилните да напуснат Ивицата. А каква е ролята на Катар? Защо Катар се явява посредник в този конфликт? Да, вижте, първо има специално отношение между Катар и Хамас. В момента има 7 от политическите лидери на Хамас, които са в Катар. Първо, Катар твърди, че това е съгласието на Съединените щати. Те са там, защото както Съединените щати бяха се съгласили тогава и от талибаните да имат представители в Катар и да имат офис там. В същото време Катар от години един от най-големите спонсори на Хамас. Те дават всеки месец по 15 до 20 милиона долара със съгласието на правителството на Израел. И в същото време искам да ви съобщя една новина. Давайте слушаме. Вчера пристигна представител на катарското правителство в Ганза. В същото време касна в летището Бен Гурион делегация от Катар да проговаря за удължаването и параметрите на примирието. На примирието. В същото време, по какъв начин да стане предаването на другите цивилни заложници. Това показва, че в момента Катар заедно, да не забравим, заедно с Египет, играят голяма роля в цялата тази ситуация, защото и двете страни заинтересовани Катар да задоволи натиска и исканията на Съединените щати, за да се представи себе си като посредник, надежден в такива ситуации. В същото време Египет заинтересован от бързото разрешаване на този конфликт, защото в момента има голям натиск срещу Египет от страната на палестинците да преминават границата. И да отидат в Синай. Което Египет, разбира се, не иска да се случи. Да. Малко време ни остава. Кажете за този танкер какво мислите. Трети случай, в който е взет на абордаж. Твърдяха, че не е сигурно, че е свързан с палестинско-израелския конфликт. Ми са някакви пирати. Какъв случай е там? Не, аз не мисля, че не е свързан. Както си говорихме и с ваши колеги в предишни предавания, това е една верига, която ще продължи. Случилото се в Червено море само началото. Просто намесата на американския военен кораб в случая показа, че
с тези хора трудно може да се установи дипломатически контакт. Това е новината от днес, просто точно, да кажем с две думи. Американците се намесиха и освободиха всички заложници. То раз-два. Така принципно се процедира, когато имаме такъв тип актьори, които не са рационални, защото с преговори, с дипломация, една такава криза не би могла да бъде разрешена. А защо тези йеменски бунтовници са толкова активни през последните дни? Вижте, какво казват те? Защо го правят? Не само това. Първо, Съединените щати изпрати с нощи самолето насоча така Айзенхауър в Персийския залив. В същото време вие ми питате за Хути. Хути не е от сега. Хути е една организация, финансирана и въоръжавана от Иран в контекста на един по-голям проект ирански за създаване на про-ирански, шиитски въоръжени групи, трансгранични. Тоест за тези атаки и за тези похищения на кораби, вие виждате дългата ръка на Иран? Не само те. Първо атаките, които са вече около 68 атаки срещу американски военни бази в Ирак и в Сирия. В същото време атаките на Хезболлах, която също про-иранска група в Ливан, атаките на в Голанските възвишения, където се намират различни про-ирански групи и въоръжени и финансирани от Иран. Всичко това идва в контекста на един проект на Иран, който се казва Обединение на различните фронтови срещу Израел. Но в този контекст трябва да вашите зрители да знаят, в момента има преговори между Съединените щати и Иран, които стоят в Оман, където договорили да бъдат тези организации да се останат в рамките на така наречените правила на съблъсъка. Тоест да не излизат извън това, което американците са гласни, да няма американски убити военни. Значи от време на време да си похищават по някой кораб, американците отиват да ги опукат набързо. Да, е така много леко да отговарят. Да. Това са прокси организации на Иран. Очаквате ли в следващите дни още похитени кораби? Изобщо тия кораби ще продължават да плават в тези води, след като е висока опасността? Аз мисля, че това ще продължи най-малкото, защото, както каза и доктор Халал, това е една стратегия, която определени държавни актьори в региона систематично преследват. В случая става въпрос за Иран, защото на този етап Иран няма интерес пряко да се намеси в този конфликт, който в момента тече. И те се опитват така посредством различни държавни актьори да влияят върху баланса на силите в региона, защото Иран чака Израел да отслабне, а пък зад Иран стои Русия. Между другото, в този контекст той ми напомни едно изказване на бившият руски посланник в Москва, който предупреждава правителството. На кой посланник, прощавайте? Моля, посланника на Иран. На Иран в Москва. Бившия. Да. В Москва, който предупреждава правителството в Техиран, че Русия опитва да въвлича Иран в тази война, защото иска да бъде разширен този конфликт, за да въвлича повече Съединените щати, Европейския съюз и НАТО в този конфликт, за да намали натиска и въоръжаването на Украина. И това се случва между другото. Това е общия враг всъщност на руснаците, фактически, на иранците. Китай няма интерес от дестабилизацията на Близкия изток, докато Русия има интерес от дестабилизацията в този момент. И вижте риториката на президента Путин. Той изразява възмущение от това израелското нападение в Газа. В същото време той прави същото. Убива цивилни, напада цивилни граждани и така в Украина. И преди това го е направил в големи мащаби. Повече от мащабите на Израел в Сирия. Ние казваме ли, че прави, че една и съща руската инвазия в Украина, като тази на Израел в Газа? Не, аз казвам, че има действие. Има тая логика, значи Путин е като... Аз трудно мога да се съглася, че Русия има интерес от дестабилизацията на
положението в близки. Намеса на Съединените щати повече. Две думи. Русия има бастион на влияние в лицето на Сирия и тя иска да разшири влиянието си, а не да дестабилизира региона. Китай пък от своя страна иска да увеличи влиянието на инициативата Един пояс, един път. Отправна точка за тази инициатива е Саудитска Арабия. Виждаме, че там Китай вече придобива голямо влияние. Но да се говори, че Русия има интерес от цялостната дестабилизация на региона, трудно може да се каже. Русия има интерес от това влиянието в региона да бъде поделено между нея, Америка и Китай. Само една дума. И тук трябва да се спрем. Да, само една дума. Русия в момента има напрежение, голямо напрежение между Израел и Русия. Русия атакува вербално израелското правителство, което не са го направили никога. Вчера беше ударено летището в Дамаск, извадено от строй. Вижте, това е израелското... Света се превръща в буре с барут, за съжаление. И много се надявам някой да не драсне още в по-силно тлечката тези дни. Всеки може да се случва това. Искрен Иванов, Мохамед Халаф, много ви благодаря за този разговор. Ясно, благодаря. Останете с твоя ден и новини.